Падналият човек е законен пленник на Сатана. Мисията на Христос бе да го избави от сатанистката власт. Човекът по естество е склонен да следва сатанистките внушения и не може сам да се съпротивлява успешно на такъв страшен враг, освен ако в него не обитава Христос, могъщият победител, който да направлява желанията му и да му дава сила. Единствен Бог може да ограничава силата на Сатана. Лукавият обикаля насам натам по земята. И не отслабва бдението си нито за един единствен момент, страхува се да не пропусне погубването на някоя душа. Сатана подготви измамите си така, че да не бъде разкрит в последния си поход срещу Божия народ. 2 Коринтяни четем, и не е чудно, защото сам Сатана се преобразява на светъл ангел. Докато някои измамени души защитават тезата, че Сатана не съществува, той ги пленява и работи до голяма степен чрез тях. Сатана знае по-добре от Божиите деца, каква власт могат да имат те над него, ако силата им е в Христос. И най-слабите вярващи в истината, когато смирено помолят мощния победител за помощ и твърдо се уповават на него, могат успешно да отблъснат Сатана и цялото му воинство. Лукавият е твърде хитър, за да се явява открито и дръзко с изкушенията си, защото тогава дремещите сили на християнина ще се пробудят и той ще прибегне за помощ при силния и мощен избавител. Сатана идва незабелязано, маскиран и работи чрез непокорните чада, които изповядват, че са набожни. Той упражнява до крайност всичките си сили, за да измъчва, изкушава и подвежда Божия народ. Този, който дръзна да застане пред нашия Господ, да го изкушава и подиграва, който имаше силата да го вземе на ръце и да го занесе на крилото на храма и на високата планина, ще упражни в удивителна степен силата си над хората от днешното поколение. А те далеч не са помъдри от Господа и са почти невежи, що се отнася дифиното измамничество и силата на Сатана. Лукавият по удивителен начин ще повлияе телата на естествено склонните да вършат неговите заповеди. Той ликува, когато го смятат за измислица. Доставя му удоволствие, когато го усмиват и го представят чрез детски илюстрации или като животно. Защото това подхожда на неговите планове. Смятайки го за много нише същество, умовете на хората са напълно неподготвени за неговите хитро съставени планове. И той почти винаги успява. Ако силата и коварната му ловкост се разбираха по-добре, човешкият ум би бил подготвен да му се съпротиви с успех.